Над 10 000 дела постъпват годишно в районния съд в Стара Загора. От началото на 2017 до края на октомври гражданските са близо 6200, което е повече спрямо цялата 2016 година. Леко понижение има при наказателните дела. До момента те са над 3000. Делата се гледат от общо 17 съдии, щатът е незапълнен с 4 бройки. Така средно на месец на един наказателен съдия се падат по 50 дела, а на граждански съдия 51 дела. Независимо от това, процесите приключват в срока, посочен по закон. От 91-2% от делата се разглеждат в 3-месечен срок, като този 3-месечен срок трябва да отбележим от кога тече. Той започва да тече от момента, в който делото бъде образувано в районен съд Стара Загора и приключва с постановяването на краен съдебен акт от страна на съответния колега. Като има дела, които са малък процент от тези дела, които надминават 3-месечния срок, но всички те са решени в 6-месечния срок. От съда отчита, че няма забавени дела с години, но знаят за подобни случаи на други места. Според мен, това е лично мое мнение, голяма част от делата, които се забавят толкова време, са в столицата, тъй като там е голямо постъплението. Вие знаете и демографските проблеми, които има България. Голяма част от населението на България всъщност е в София заради намирането на работа и търсенето на по-добър стандарт на живот. И всъщност това е причината, поради която делата там са изключително много и не могат да бъдат решени от колегите в срок. Освен това, доскоро имаха проблеми колегите в София с това, че няма достатъчно заседателни дни, в които да насрочат делата си. И когато едно дело се отложи, примерно страните не са редовно призовани или някой от страните е болна, отлагането става за срок по-дълъг от 2 месеца, което примерно в Стара Загора не се случва, тъй като ние имаме всеки съдия по 2 заседателни дни и си разпределяме графиците според натовареността, вида и характера на делата. Друга причина за бавене на делата е шиканирането на процеса. Съдебният състав може да противодейства на тези способи чрез начини, определени от закона. Например, ако някоя страна започне да боледува много често и стане съмнително на съдебния състав и на страните, на другите страни по делото, каква е причината за това боледуване и дали действително това е истинската причина за отлагане на делото, тогава би могла да се назначи експертиза, т.е. лекар да отиде и да провери какво е действителното състояние на лицето в конкретния момент. Когато страните се опитват да забавят процеса, като търсят начини за събиране на допълнителни доказателства, които не са относими към предмета на делото, всеки съдия трябва да обоснове решението си, защо допуска или не дадени доказателства.